Здравейте, с света и у нас 9. И днес рекорден брой заразени с коронавирус. 914 са новите случаи в страната през последното денонощие. За изминалите 24 часа са били направени 6324 PCR теста. Това означава, че от изследваните 14,5% са положителни. В болница са настанени 1426 пациенти. В печалната статистика са добавени още 15 души. Оздравелите за изминалото денонощие са 184-ма. 43-ма медици са сред далите положителни проби за COVID-19 през денонощието. Сутрешния блок на БНТ доцент Андрей Чорбанов от Института по микробиология коментира, че дори да започнат да намаляват случаите с коронавирус, щамът ще продължи да се разпространява. Това означава, че той ще мине през максимално голям процент от населението. Намаляването на разпространението в един момент в никакъв случай няма да спре разпространението на вируса, ще предпазва здравната система, но пък това ще бъде съответно фактор за продължаване на инфекцията колкото се може по-дълго. Колкото по-дълго ние се задържаме и се скриваме от нея, от една страна, разбира се, това ще намали натиска върху здравната система, но ще удължи времето на разпространение на това заболяване, а в крайна сметка става така, че няма как вируса да изчезне, докато не премине при всички възможни свои носители. Допълнителни средства трябва да има за всички, които не могат да покрият нуждите си за осигуряване на превенция срещу COVID-19. Това каза в студиото на Денят започва президентът на КНСБ Пламен Димитров. По думите му, повече от 5 милиона са налични от европейски заеми. Договорено е 20% увеличение на доходите на общинската администрация. Очакваме нарастване с около 20% на минималната пенсия и с около 240 лева до 1440 лева на максималната пенсия, както и по-отчетливо увеличение на малките пенсии, на по-ниските пенсии, които са в порядъка под прага на бедност, който е 369 лева. В Брюксел днес продължава срещата на върха на лидерите на страните от Европейския съюз с разговори за пандемията от COVID-19. Вчера евролидерите се разбраха да продължат преговорите с Великобритания за сключването на търговско споразумение след 31 януари. Бойко Борисов също е в белгийската столица. Част от дневния ред на срещата са и климатичните планове на Брюксел. Европейската комисия предложи до 2030 година всички държави в Евросъюза да намалят вредните емисии въглероден диоксид с 55%, а Европейският парламент поиска 60% намаление на вредните емисии. Според българския премиер Бойко Борисов, 60% от енергията в България се произвежда от въглища и страната ни трудно може да постигне целите на Брюксел. Българи са замесени при мащабна международна операция срещу престъпна група за пране на пари. Акцията включва 16 държави. Арестувани са 20 души. Претърсени са 40 адреса, освен в България, в Латвия и Великобритания. У нас е открито оборудване за копаене на биткоини. Престъпната организация е изпирала пари, откраднати от киберпрестъпници. Чрез зловреден софтуер сумите са прехвърляни между стотици банкови сметки по света. Операцията е на Европол под прякото ръководство на португалската полиция и ФБР. С това се разделяме. Новините в развитие ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Facebook.